Здравейте, аз съм Шерл Хексмер е монстра и добре дошли в днешният епизод на Реакция. Нещо, което не сме правили от доста дълго време с него и като цяло нищо не сме правили скоро с него. Затова пълни аплодисменти за монстъра, който живее на 14-ти етаж в... няма да кажа къде. А защо го казваш, все едно е само моя вината? Ако беше писал през нощта, можеше да дойде някой път, ти само един път писал. Да, и отказа. Да. Еми, ти се моля. Ти отказа. Еми, пиши после ти. Питаш ми следващия ден, последващия и след някога. Не, мразя да досаждам и дуго, що си блъснах шишето. Разбира се, ако желаете още подобни реакции с монстера, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден и да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива в Facebook страницата ми, линк към която може да намерите долу в описанието, като има шанс да започна и в 15.00, така че просто следете Facebook страницата ми. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Това какво е? Гигантска палачинка или... Мисля, че е мляко. А, да, мляко е, но... Не знам какво беше, ама замина вентилатора. Чести и труден... Този сериозно ли тръгна да пляска и изпусна тортата? Да, по някаква причина. Мандаринка! Ау! Ай! Даде, оцеля! За малко. Да, малко по-следващия път. Чакай, сега ще го залепи! И според мен пак ще го блъсне. Сега ще бутне точно като те залепи, нали? Продължава! Не мога. Вуаля! Майко, това е монстър, когато го... Когато забравиш през нощта. Еми, виж са, колкото съм разсеян напоследък. Моля те, смети си. И котката иска да се изпере. А, да, да знаете, със сигурност така се чисти. Така не се търши. А, да. Да, жена е, разбираемо. На континента, хона! Точно да. Карма! Каква прекрасна жаба! Я! Ай, скучам, не си Хай, бич! Бич! Айде, замина. Изпасихме? И замина пак. Пак се опитаме да спасим и пак замина. Айде. Не, моля те, не си показва езика. Тупа ли си, ма? Бахте, това е отвратително. Сега ще се близат едновременно. Да, не успяха. Когато крадеца не може да кара дори това, което иска да открадне. Я си го вземи обратно. А, чакай, това видя ли го? Не. Гери пак. Хора, които са замръзнали. Чакай. Това не е музика, черно със сигурност. Чакай, това не е това, което трябва да е. Да. Я, девочка, това е момче. Това е момче. Личи му по главата, това е момче. Чакай, не се задира. Хелоу. Леле, преди да се чуе каквото ще се случи, искам да кажа за нещо много неловко, което ми се случи, когато ходих в Пловдив. Миналата събота, това беше миналата събота, или не, миналия четвъртък беше, или цета, не помня кога беше. Отиваме в едно кафене, Екстрим, мисля, че се казваше. И отивам до туалетата да пикая. Така. В момента, в който влизам в туалетната и отсреща се чува. И... Ама точно до мен, човек. Ти разбираш ли? Аз такъв като пикая, нали знаеш какво става? То... От кога като се смях? Човек умрях от смях. Are you pooping? О, не!
Аз ще е почти същата моята реакция. Щях или да му рикна вратата и да му кажа да бутне или... Реша да си изляза. Да, е хвана сам! Много добре, много добре. Къде си вземеш 10 пъти по-малък номер, за да го направиш. Да. И той е здрав. Марк? What the fuck are you doing? Да. Какво правиш кучето там? Ти разум. Мамо я деше улъпите. Моля! Защо? Най-добрият начин за сваляне на чорапи. Не, моля ти. It's so pretty and the gold is so pretty. Оле, Саша го стърве! Защо не го държиш за зрата? I wanna let you in, but do not climb up that curtain. Миличкото! Ще направи точно това, което му казвам да не прави. О, не! О, не! Павеч. С вино. Моля да не пи така виното. Удавя направо. О! О! Брат, карай купувам си маймуна да ми чисти колата. Виж, даже има и гащи. За мамо. Ооо! Апни си, апни си. Вкусненько. Ето съм аз на стил. Ааа, вкусненько. Давай. Давай, давай. Моля се. Ааа, брат, и мен така не са ме хранили. Ето мой любим е хрюк. Айде, тори го направя всичко в устата, всичко ще го поеме. Мойчик, мой сладки. Айде, това трябва да го направиш с BMW-то. Олеле, майко! Това знаеш как може да се смачкаш? Леле, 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 леле. Ще внимавам. Ще окей, че ще го монтираш. Леле! Това веднъж обърне ли сте до там? О, не! Монстър е според мен, това е новата Годзила. А! Да, виждам. Това пише спря рейса с калашник. Прави ми. Така, ще съм прави на спирката. Аха, ето. Отвори се му. Майчици мила. Добре, дошли в Русия! 100% е по-шия. Ааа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 а Не плеши, не дей. Когато живееш в къщи и... Какво да ти е заринат от сняг? Майко мила... Е, добре, какво го вкарва вътре? Оле, майко глава. Най-добрия опит за салто, най-добрия. Давай. Къде той е? Ще щупи за бър. Але, вади си го с такова! Вади си го с клеш! О, мага си стиски клеш. Провокация. Пуль те пальца, пали, сте пасати же, ми хуй справа, сте пальца залез. Ааа. Глядь, вот, зу, смотри. Дай ему зу. Ааа. Нет, покажи. Ма то не ли дърт, бе, човек? Дърт е, отиди на заболека, бе, пик. Последни. Самый последний. Димон, иди. Мадреца ли, бе, пик? Неси лечебницу. Да, блядь. Шкуру отодвинь. Алеле! Вот это. Алеле! Он! Дёргай. Резко. Раз! Ты ебанулся! Вытащил. Нерва нет уже. Без упойка, без ничто. Пойка вытащил. Влад, ты караш много борт в градски условия. Эй, давай! Право, бе! Сава в някой стълб, сава в някой стълб. Не, не, то пить можеш да карам. Пах тякото. Ръгам на първа, гумата превърта. Ръгам на втора. Замина скоростната кутия. Руска скоростна кутия, човек. Приключи, приключи. Е, така не се кара зима, бе. Таралежче! Ще те обуде. Какво му става на тоя таралеж, бе? Саш ще лежи! Саш ще я наблъцка хубаво.
Май се опитва да я захапе? Щеше, ако искаш да се обранява и да й направи нещо лошо, щеше да си... Бе, това е агресивен таралеж! Това е хищник! Не болна, не прокуси. Hey buddy, you ever seen crabs in there? Hey buddy, yeah! That's it! Keep playing with it. Ugh! Hola! Това е най-фейкният нещо, което съм виждал някога. Нали? Той се отказа да рита. Не ми казва, че наистина ще щупат масата просто защото доска. Да! Ще му отрежат масата, защото е заспа! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още реакции с монстъра, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!